И така, здравейте, ютубъри, това е същия сървър със същия апдейт, но просто сега стигахме, понеже в рапа ми се изключи, за което се извиня. И ето, може да купувате, може да селвате. Така, ако виждате така, ако искате някакъв айтъм, помолете админа, има много място, той се ще сложи. Някой джампа го видяхме, мини го видяхме, защото го видяхме. Сплив, обаче не сме го видяли. И така, ако искате нещо с мен да снимате някакви такива глупости. Тук има сплив. Сега няма да си думам. Някакви други такива глупости. Просто пишете в коментарите и се абонирайте. Моя ще дам IP в описанието, въпреки че също аз пак ще го дам. Може да потърсите моя фен скайп. Ето го и него. Който не го е видял, се казвам ето така. Това си е бой. Фен скайп. И там, нали, който иска да снима с мене или нещо да ме пита за сървъра и такива глупости. Ето тук си пише всичко за Исланда. Нали, за да вземете остров Исланд, за да поканите човек в вашия остров, инвайт, за да ви приеме човека, другия пише акцепт, инвайт и името, нали, на човека. Защото може да поканите целия сървър на Skyblock, защото някои не щат, други щат, така че може да си каните фара. И ето ни пак на спауна, другите варпа може да ги видите в другия епизод. Абонирайте се, прочетете ми покани в фен скайпа ми, пишете коментари, влизайте в сървъра. Има евенти в 8 часа и IP-то ще е в описанието. Довиждане, YouTube!